хората изпитват някаква наслада, когато гледат насилие. Нямаш право да хапаш, да му бъркаш в очите. Тези хора се използват. Елитно е да имаш елитен ММА боец. Обичам болката. Като ме боли нещо, значи съм жив. Калоян Христов е млад оперен певец. Последната му премиера е отвличана от сарая на Моцарт в Русенска опера. От 2 години баса Христов подпомага бюджета си, като използва своя глас не на оперната сцена, а на ринга. Води гала вечерите на свободните боеве. Не е много голяма разлика. И двете са си сцена за мен. Аз не излизам на ринг, аз излизам на сцена. От 5 години у нас, в началото в затворен кръг, пред специално поканена публика, а вече и в големи зали, се организират така наречените свободни боеве. Боя като атракция вече не е табу. Край ринга има VIP маси, билетите са скъпи и елита се събира да наблюдава кървави зрелища. Елитно е да имаш елитен ММА боец. Доста от елитните ни състезатели имат много сериозни спонсори. Смесените бойни изкуства, които на пръв поглед изглеждат като улични боеве, без много правила, оказва се са хит в света. Изглежда по-малко страшно, отколкото всъщност е. Бой или спорт? Спорт е това. Това е спорт. Началото е без правила. Търси се най-добрия и за целта един срещу друг се пускат бойци от различни спортове. Самбо, бокс, борба, карате. Близнаците Росен и Румен Димитрови са сред ветераните в свободните боеве у нас. Участват в първите организирани срещи, които се провеждат полулегално в нощни клубове. Росен, който е 2 пъти световен шампион по самбо, има световна купа по джудо и е европейски шампион по спортно самбо, се пуска първи. По принцип аз поведох хората. В най-клуб се организираха свободни двубои. Тия викат, пусни се, пусни се. И аз викам, добре, ай, ще се пусни. И така ста. И започнах да печела. И хареса ми, че е по-различно от самбото и джудото. И почнах да практикувам ММА. Брат ми пръв започна да се състезава. Спечели. След това си казах, аз брат ми може и печели, защо пък и аз да не спечеля. Така и аз се пуснах, спечелих и аз. И оттам нататък поведохме нашите приятели, джудисти и самбисти, към свободните боеве и така се получи. На тебе какво ти харесва в битката? Адреналина. Това ми е тръпката, като излизам и просто удоволствие е за мен да излизам и да се състезавам и да видим кой е по-добрият. 24-годишният Благо Иванов Багата, по-известен като мъжа, сменил русата Златка с черната ядашка, всъщност е сред най-успелите бойци, победил световния шампион по бойно самбо Феодор Емилияненко, преодолял счупване и на двете си ръце и е лидер на ринга. Той също е сред първите ММА бойци у нас. Петър Лашев ги организираше вътре в дискотеката. Слагаше един малък ринг по средата на дансинга и теглехме, например, те всяка седмица различни категории се биеха и така. Имаш ли усещане някой път така, че те поръчват, както примерно танцорка се поръчва да танцува на кола? Не, така, примерно и не. Ти малко да си потанцуваш. Няма такова нещо. Това си зависи от тебе, дали искаш да се биеш или няма да се биеш. Ти си преценяваш. Ако те устройват парите и те устройва предложението с твой противник, ти си решаваш дали да участваш и така. Какви хора са хората в публиката? Ми всякакви. Като се почне от министри дори,
столични бизнесмени, хайлайфа на София и така нататък. Публиката е дошла, се забавлява и да се наслаждава на срещи. На хубави срещи, драматични, с хубави победи, с хубави задушавания, ключове, нокаути и така нататък. Да, защото се смята, че това са едни такива побоища до смърт в общи линии, който издържи. Точно, точно това искам да обясня, че изобщо не е така. А напротив, това е много интелигентен спорт, който тук трябва да излъжеш противника, да го надхитриш. Поне лично аз така го смятам. Изключително важно е да се знае, че излизаш на спорт, не на бой. Има ли моменти, в които боя отлича и е трудно да спреш? Тръпката, която като ти кажат името, да се качиш на ринга, да излезеш, да се сбиеш, тази тръпка, която изпитваме, е неописуема. На мен ми достава изключително голямо удоволствие и само така може да ми се дигне адреналина и да почувствам това, което имам нужда. Иван Иванов по прякор машината е основен претендент да заеме първото място в категорията на близнаците. Какво ми достави удоволствие? Първо, възможността да прибиеш даден човек, без да те съдят и на всичкото отгоре да ти ръкопляскат 3000 човека. Чист бой, да, има някакви правила, има съдия, има рундове. Значи нямаш право да хапеш, да му бъркаш в очите. Това е. Най-голямото удоволствие е да победиш силен противник. Това е най-голямото удоволствие, мисля. Така в нормалния живот съм доста спокоен човек, но на ринга може би имам някакво второ аз, където някаква агресия се отключва, може би. Продължавам до последно, докато рефера не ме спре, не ме спре. Пада пред теб? Абсолютно. Пада, не се вдига до последно, само напред. Имал съм няколко тежки случая с националния състезател на Холандия. След самия матч се наложи моят противник да го свестяват. Не се чувствам виновен, защото ако не е той, ще бъда аз на негово място, което не е лично не удовлетворява особено. Светослав и Емил Захариев от Русе също са български звезди от ММА. Светослав е последният противник на Багата. Губи, но срещата е оспорвана, въпреки видимото превъзходство на Багата в килограмите. Много е важно всяка жаба да си знае гиола. И всеки да си знае възможностите и да не се надхвърля, нито да се подценява. Това е много важно за този спор, защото стават големи фалове. Ти не можеш да скачаш световния връх. Бил си двама-трима световно безизвестни някакви селска чест и изведнъж да скачаш на Благой Иванов, където е топ боец в света. А това за мен е малко луда работа. Няма той е по-добър или он е по-добър. Един удар му реши всичко. Един удар реши те. Без значение. Стървеш ли го? Как се развива мача? В принцип, ние сме си били борци и граплинкьори. След това сме научили ключови отношения. Затова ние по принцип разчитаме на земята. Граплинг, това е борба с ключови отношения. Паднеш долу, няма тушове. Това е до отказване. Трябва да караш противника си да се преведе. Това трябва да слизат в краката. Ръката да минава тук. Така се заключват отзад. Така. И противника така е принуден да се преведе, че би бъдеш. Ако той не се преведе, и докато заспи. Последните бой в Сети Влас, когато противникът ми беше борец, съм добър. Тръгна да ми влиза в краката. Захванах само за врата. Значи това е разновидност на гилотината. Само за врата. Той беше доста настоятелен в интересност. Тикаше. И накрая заспа в ръцете. Заспа, го пуснах. Продължих да го дойм, тогава средата не спря и той се събуди. Русенския бизнесмен Христо Вълков е спонсор на Светослав Захариев Сисо от 3 години. Преди месец той е човека, който застава зад Светослав в решението му да се изправи срещу Багата. Залага и губи.
Съжалявам, че го хвърлих, нали, изведнъж там, защото той има голям потенциал. Обаче ми хареса, че се държа много мъжки. Интересно ми защо един мъж с възможности си купува боец? Може би заради престижа. И мисля, че е доста добре за егото, примерно за един по-заможен човек. Неговия боец, след като победи, от центъра на ринга да отправи поздрав към него пред всичките хора. Видимо е доста грубо и, нали, глупаво двама човека да се бият по този начин, нали, но човек показва волята си и желанието да се докаже. Закачай крака и забери! Чукуе, брат, чукуе! Хората ми харесва, нали? Ма боли? И зрителите не ги боли. Какво ви дига адреналин? Ми това да си на място на човека, който е на ринга. Дали можеш да устоиш на предизвикателството, това ми дига на мене адреналин. Тези хора се използват. Това е. Ти казах, те играят за 500, за 1000 лева. За да си речеше някой егото. Не, не, да, да гледа толпата. Лошото и че момчета го правят от не толкова спорта, може би от безпаричето. За мен няма лойка да излезеш за 500 лева и да... сигурно е предизвикателство и за тях, но нали искам от това да избяга да си. Това е по принцип спорт, в който много трябва да се мисли. Най-важното е сърце и мисъл да имаш горе, защото какъвто и да е срещате и не трябва да се подценява противника, много важно. Абе и глупаво, да, ама... Но те ще го разберат с последствие. Една ефтина слава и това е. Хората ти пляскат и на другия ден да знаят кой си. Ти рискуваш много. Колкото и официално да се прави, в крайна сметка най-малко се мисли за участниците. Силният винаги е бил на почет. Трябва характер и то сериозен. Може би това е, което привлича публиката към този спорт. Еми, защо? Сигурно, защото има тежки удари, на земята има борба, има много кръв. И това се харесва на хората. Защото е зрелищно и изблик на сила. Проявява спартанското от едно време, гладиаторското и така. Болката е нещо нормално, нещо, което трябва да свикне с нея. И това е. За мен болката е стил. Като ме боли нещо, значи съм жив. И така. Обичам болката. Мисля, че не е вродено. Това е инстинкт. Някога сме ловували и сме воювали непрекъснато, за да оцеляваме, а сега просто е останало, може да се каже, насладата от гледането на насилие. Ние сме си животни. Аз много се впечатлявам от тежки нокаути. Наистина много лично аз ги изживявам. Голяма част от публиката също. Хората обичат да виждат болка, но не и крайната вече безпомощност или каквото представлява един тежък нокаут. Това го съм го забелязал няколко пъти при тежки нокаути, просто цялата зала е почти мъртвешки тих. Може би е точно страх от смъртта. Защото този момент тежките нокаути приличат на смърт. Утре гледайте. Аз съм инвестиционен консултант, с финанси се занимавам. 6 пъти ми е чупен носа и 2 операции имам. Право. Завърших, имам няколко изпита сега да взема. Боя, това ми е, може би, една страст от преди. Не, не съм бияч. Нямам нищо общо с... Аз съм си спортист. Това ми беше една от най-трудните битки в живота.
и тази, която съм искал най-много да спечеля.